Здравейте! Много хора, включително и ние в нашето семейство, понякога си дават сметка, че наистина рядко си приготвят риба. А всички ние знаем, че рибата е вкусна и много полезна храна. Предлагам ви една необичайна, но уверявам ви много вкусна и неочаквано лесна и бърза за приготвяне риба, която дъщеря ни изготви, когато и гостувахме преди време. Отдавна вече е обичайно да научаваме нови страхотни неща от децата си. И така. Започваме първо с измиването на спанак. Избираме фин дребен спанак, дори бейби спанак. Изчистваме от по-грубите дръжки. Оставяме го да се отцеди от водата и започваме с гарнитурата от печени картофи. И те, както и рибата, се приготвят много лесно. Измиваме много добре картофите, защото ще ги печем без да ги белим. Срязваме ги на две равни части по дължина. Поливаме ги с 2-3 супени лъжици зехтин. Поръсваме и една чайна лъжичка сол и половин чайна лъжичка смлян черен пипер. Разбъркваме ги добре, за да се покрият от всички страни с подправки и зехтин. Подреждаме ги в тава върху хартия за печене. Печем във фурната около 30 на минути на 180 градуса с вентилатор. Или докато станат със златист загар и омекнат отвътре. Ще се заемем с рибата, но преди това подготвяме всичко необходимо за нея. Смиламе 10-12 филийки сухар на фини трохи. Може да ползвате и галета, но аз предпочитам да натруша ръжен сухар. За целта ползваме чопър или блендер, с каквото разполагате. Може дори да ги намачкате с точилка в по-дебел найлонов плик. Настъргваме на едро ренде една опаковка 250 грама добре озрял чедър. Смесваме настъргания чедър с трохите от сухарите. Междувременно ще кипнем 100-150 мл вода и докато тя заври, натрушаваме 1,5 купчета зеленчуков бульон в куп. Прибавяме и 250 грама меко сирене. Подходящи са сирена от типа на крема сиренето или Филаделфия и прочее, но чисти, без допълнителен вкус и подправки. Намачкваме сиренето с вилица и го смесваме с бульона. Заливаме малко по малко с кипящата вода и разбъркваме до получаването на относително хомогенна смес, по-гъста от боза. Поставяме спанака на дъното на огнеупорен съд. Избираме такъв съд, чието стени са с поне малко по-високи от нивото на спанака. При готвенето спанакът бързо ще омекне и ще намали драстично обема си. Тогава и нивото на ястието ще се сниши. Накъсваме на парчета по-големите листенца спанак, ако има такива. Ако предпочитате, нарежете го. Поливаме спанака с сместа от крема сирене и зеленчуков бульон. Отгоре подреждаме филетата бяла риба. За всяка порция можем да предвидим по около 100-120 грама сурова риба. Ако прецените, че филетата имат нужда от измиване, внимателно ги полейте с вода и ги подсушете още по-внимателно с домакинска хартия, преди да ги подредите върху канапето от спанак. Поливаме с 4-5 супени лъжици зехтин и овкусяваме с 1-2 щипки сол и черен пипер на вкус. Тук сме внимателни с солта, защото сол има и в мекото сирене, и в чедъра, който тепърва ще добавим. Разпределяме чедъра и сухара отгоре на равномерно дебел слой. Ето така трябва да изглежда нашето ястие, преди да го пъхнем в сгорещената фурна. През това време картофките ще са се опекли. Изваждаме ги от фурната и пъхаме тавичката с спанака и рибното филе. Печем 20 минути на 180 градуса с вентилатор на горен и долен реотан. Ще познаете, че рибата е добре сготвена, когато се разделя лесно на слоеве.
В последните 5 минути от печенето на рибата може да пъхнем тавата с картофите обратно в фурната да се загреят и рибата и гарнитурата към нея да имат еднаква температура при сервирането. Получаваме нежна, вкусна риба върху канапе от спанак и кремообразно меко сирене, покрити с хрупкав чедър. Необходимите продукти са изброени на екран. Списъка с продукти за приготвянето на печената бяла риба с спанак и сирена ще намерите и в описанието под видеото. Това ястие е толкова лесно и полезно, че можете да го включите и в ежедневното си меню, но визията, необичайната комбинация и нежния му вкус позволяват да бъде поднесено и на празнична трапеза. Непременно опитайте! Ще се радвам, ако това видео ви е било полезно. Харесайте го! За вас е лесно, за мен приятно. Сгответе го с приятели. Не забравяйте да се абонирате за канала и да натиснете камбанката, за да получавате известие, когато публикувам ново видео с вкусни и лесни кулинарни изкушения. До нови срещи! А вие бъдете здрави и се радвайте на малките неща!